4седмици.bg. Българският сайт за спортни залози от Национална лотария. Здравейте, уважаеми зрители! Това е традиционната ни рубрика Букмейкър, анализ и прогнози. В студиото сме заедно с специалистите Велислав Уцов и Кирил Памуклийски. Здравейте и добре дошли отново! Здравейте! Насочваме се директно към вашите прогнози за неделния ден. Разбира се, има и някои понеделнишки мачове този път няма заради националните отбори, на които е посветена следващата седмица. Започваме, уважаеми зрители, по традиция с първа професионална лига и двата мача от програмата на неделния ден. Ботевраца срещу Локомотив Пловдив. Велислав Вуцов, 1 хикс. Защо, Вили? Не виждаш. При всяко положение съм така приятно впечатлен от отбора на Ботевраца. За мен е един от така изненадващите отбори в първенството, предвид на предварителните прогнози, че това е един новак, че е един отбор, който отдавна не е бил в А-група, че няма големи звезди, че няма огромен бюджет. Но за сметка на това виждаме един стегнат отбор, който играе максимално концентрирано, агресивно, без да са кой знае колко бързи футболисти, но играят бързичко. На фона на останалите отбори, те ми се виждат един така от най-прагматичните, бързо и директно играещи отбори. На мен е стила на Ботевраца като агресия, като мотивация ми харесва. Локомотив Пловдив е един отбор пълен с доста така... Не искам да дам определение някакви чужденци, но в никой случай не са в графата класни чужденци. Някакви хора, които не знам кой как, по какъв начин, откъде ги е събирал и как ги е намирал, но един отбор, който според мен е много повече случайно направи 3 победи, отколкото закономерно. Видяхме му лицето и в лошата вариант на Локомотив Пловдив срещу Славия. И един отбор, който според мен е така или иначе опитва да играе по-затворено, по-прибрано, но аз съм убеден, че отбора на Ботевраца е в този момент е по-добре и по-концентриран и залагам на това, че няма да загубят мача. Момент, Лудогорец след това. Кирил Памуклийски, твоята прогноза, Киро, се доближава до някъде до тази на Велислав Вуцов. Равенство на полувремето. Да, до голяма степен съм съгласен с това, което каза Вили. За мен това са два доста равностойни отбора в това положение, когато Ботевраца е домакин, а Локомотив Пловдив трябва да гостува. Локомотив взе, да, 2 много тежки гостувания. Едното на Ботев, другото на Лудогорец, но въпреки това си мисля, че силите са им до голяма степен изравнени и този хикс на полувреме ми се вижда най-логичното нещо. Не очаквам двата отбора да тръгнат в някакви атаки още от първата минута. По-скоро ще гледат да не загубят двубоя. Пресметлив, прагматичен матч очакваш. Абсолютно, да. И ако има някакво развитие в този двубой, очаквам да бъде второто полувреме. Велислав Вуцов, Лудогорец, Дунав, над 2,5 гола в матча. Резултатен двубой на стадион Лудогорец Арена, Вили. Ами надявам се, че Лудогорец отпушиха от последния матч за евротурнирите. Ще има повече настроение. Дунав е далеч от класта на Лудогорец. Очаквам изразителна победа на Лудогорец. Мисля, че е време тези такива прагматични победи с по 1-0 да приключат. Един гол в матч. Лудогорец имат и не така добра защита. Допускат грешки и няма да изненада за гол на Дунав. А и още повече тук в последните години тези два отбора правят едни резултатни матчове. 2,5 гола ми се вижда съвсем реално случай. Киро, 1 с азиатски хендикап. Да, първо да обясним какво означава този азиатски хендикап. -2 гола. Ако Лудогорец победи с 2 гола разлика, залога ще бъде върнат. Поне според мен на Лудогорец ще покрие тази разлика. Аз съм съгласен, че с Вили, че може би повече да отбележат. Аз не мисля, че пък Дунав ще успее да вкара гол. Аз много се колебах също между над 2,5 гола, за да има някаква разминаване с залога на Вили. Реших да е така. Видяхме, че Лудогорец, когато им тръгне матча, могат да бележат. Торпедо си го отнесе така стабилно в четвъртък. Очаквам нещо подобно да се случи и с Дунав, защото Лудогорец трябва да почне да играе в първенството вече така на високи обороти. Това бяха прогнозите на нашите гости за утрешните 2 двубоя от 7-я кръг на първа професионална лига. Продължаваме и с най-интересните футболни събития от Европа. Ето ги прогнозите на Велислав Вуцов и мачовете, които той избрал. Уотфорд срещу Тотнъм, над 8,5 корнера в матча, Вили. Ами аз продължавам да твърда, че в английските мачове са най-лесни за прогноза относно корнерите. И то овари или така наречените повече корнери. Тотнъм през миналата година беше отбора с най-много корнери във всички мачове. Дерби с Уотфорд, първите 2 мача на двата отбора. Уотфорд ги имаше като изпълнени. Тотнъм в предния мач не можа да направи повече корнери, но мисля, че този дерби мач 8 корнери и половина със сигурност ще има. Предвид на оспорвания мач.
Лайпциг, Фортуна, Дюселдорф. Лайпциг е един добър отбор, който започна така доста неубедително. Първият матч беше разгромен от Борусия Дортмунд. Фортуна, Дюселдорф, Новак, който също започна с загуба. Аз мисля, че Лайпциг е добър отбор. Запази и някакви сили в матча за купата срещу Заря. Имах възможност да погледна. 6-7 основни играчи не играха в този матч. Предполагам, че всичко се съсредоточава върху това, че Лайпциг е един от отборите, които искат да са така най-близо до гърба на Байерн Мюнхен. Отбор, който ще търси класиране или в Шампионска лига, или в Лига Европа. След първа неудачна стъпка съм убеден, че направят всичко възможно и предвид на това, че продължават в групите. Сега, докато няма мачове за групите, съм убеден, че търсят тази победа. Един от най-така сигурните твърди мачове в тиража. Андерлех, Роял Антверпен. Андерлех загуби предния матч дербито срещу Брюж с 2-1. До тук беха 4 поредни победи, загубих от Брюж. Антверпен може би е висок коефициент, защото също е отбор с доста точки в началото, но убеден съм, че Андерлех е далеч по-добри отбор. Мисля, че Андерлех е един отбор, на който на домакинските мачове трябва да му се гласува доверие. Една хубава единица за отбелязване, 1.70, прекрасен коефициент. Екзотичен матч е следващия. Ал Ахли Кайрос. Ами един отбор, който 6-7 години с пълна доминация в египетското първенство, който завършва винаги с над 10 точки преднина в първенството. Започна първия кръг с един домакински равен матч. Не вярвам на пети кръг, още рано-рано да направят втора грешка вкъщи. Един отбор, който лесно побеждава и вътре и вънка и прави голяма разлика в първенството. Хубава единица. 1.32 според мен е така добър подарък. Предвид на това, че повечето единици на Лакли, гарантирам, че ако те победат, което аз очаквам тук, следващите единици в домакинските мачове ще са в рамките на около 1.10. Сао Пауло е водача в бразилското първенство. Много силен отбор. Много силен отбор. В много добра форма. Предвид на това, че знаем, че в бразилското първенство няма обратни мачове. По един матч първенството е изключително напрегнато. Водят само с 3 точки пред 2 отбора за себе си и 4 точки има още 2. Всеки матч и всеки пункт е много важен. В добра форма се намира в Сао Пауло. 6-те последни матча има 5 победи, 1 равен. Фуминензе в последните 6 матча има само една победа и 4 загуби. Мисля, че Сао Пауло е пълен фаворит. Независимо, че екзотичен, нарочно съм потърсил и повече такива мачове, защото съм сигурен, че доста хора се интересуват от такива мачове, искат да имат някаква информация. И затова предлагам Сао Пауло като лидер в този матч. Базел и Тюн. Базел е отбор, който е с изключително силни качества. Загуби от Аполон от кипърски отбор и не можа да влезе в турнирите, което за тях 100% е сериозна загуба. Не само това. Започнах и в първенството много така лъкатушещо. Загуба домакинска в първия кръг от, мисля, че от Сион, ако не се лъжа. Още един равен матч навънка. От 5 матча имат 2 равни и 1 загуба. Време е Базел да побеждава, защото ако иска да стане шампион, миналата година направиха в началото една сериозна разлика от Young Boys, който пък обратно на това е 5 поредни победи до тук. Не трябва да губят повече точки. И сега момента, мисля, че и момент на, така, на избиване след матча с кипърците. Очакваш резултат, но дерби в Шотландия, Селтик срещу Рейнджерс. Голямото дерби на Шотландия. Войната тук винаги е такава, че тя е не само футболна война, тя е и на всякакво ниво. Резултатен матч. Аз очаквам тук и много голове, очаквам и много корнери. В този матч никога не се играе, никой не играе прагматично да излезе и да завърши матча 0-0. И двата отбора излизат да вкарат гол, да победат. Може би това е матча, който и двата отбора могат да ги държи поне един месец-два в първенството, така с голям тонус. Интересни и екзотични до някъде прогнози на Велислав Вуцов. Ето ги и матчовете, които е прогнозирал Кирил Памуклийски специално за вас. Торино срещу Спал, единица за домакините. Поне според мен тук тази единица трябва да излезе с лекота, тъй като Торино определено е по-класния отбор. Спал миналата година бяха дебютант. Тази година започнаха така поне изненадващо за мен с 2 победи. Биха Болоняна като гост, след това биха Парма като домакин, докато пък Торино няма още победа. Загуби трудно от Рома в края като домакин, направи 2-2 срещу Интер и поне според мен мисля, че този път ще стигнат до победата. Пак казвам, по-класния от двата отбора. Следващата единица, Фиорентина и Одинезе. Тук мисля, че е бетон. Само ще кажа 2 причини. Последната победа на Одинезе срещу Фиорентина е през 2007 година. От тогава до сега 11 поредни домакински победи за Фиорентина. Така че мисля си, че
този двубой. Не е дошъл моментът, в който Удинезе е в много сериозна криза. Аз само се намеса тук да кажа, защото имам информация така от 2-3 места, че Удинезе търсят и нов спонсор, и нов собственик. Много тежко е състоянието на Удинезе като финанси и предполагам, че то не мога да не се отразява и на... Абсолютно. Аз очаквам да се борят дори за изпадане тази година, така че удобен съперник. Отиваме на едно много голямо дерби в испанския футбол. Да, дербито на Севиля, Бетис и Севиля. Тук играя едно хикс, много си колебях дали да не го дам единица. Това е много интересна прогноза. Ами, ще се боря с статистиката обратно на Фиорентина Удинезе. Бетис няма победа от 2006 година, като домакин срещу Севиля в първенството. Мисля си, че с селекциите, която направиха тази година Бетис, те ще участват в Лига Европа директно са в групите, докато Севиля пък имаше мачове до този момент в квалификациите. Успяха да същото влезат в групите. Със сигурност, може би, ще има някаква, макар и минимална умора. По принцип, тези двубои, както каза и Вили, подобно на Селтик и Рейнджър, са непредвидими, но абсолютно една победа на който иде в този двубой отбор дава голямо предимство психологическо, най-вече още в началото на първенството. И както се казва, Севиля ли ще бъде червен или ще бъде зелено-бял, така че в случая залагам на Бетис, за да променим статистиката. Още един испански матч си избрал. Да, много тежко начало на Валенсия. Аз лично очаквах да нямат победа след два кръга, но направиха хикс с Атлетико Мадрид като домакин и след това изненадващо за мен загубиха от Еспаньол и си мислят, че ще се върнат на... Вече ще намерят всъщност пътя към победата, макар че го подсигурявам. Поне според мен може да се опита и директна двойка. Леванта тази година ще бъде отбор, който ще се бори със сигурност за своето оцеляване, докато Валенсия с играчите, които има, те направиха селекция за Шампионска лига. В крайна сметка, прилипите ще участват в турнира на богатите и си мисля, че няма да го няма да изпуснат шанса да победят. Динамо Минск? Динамо Минск, само ще кажа, че този отбор на Динамо Минск победи с 4 на 1 Зенит. След това загуби с 8 на 1 след продължение от падната Лига Европа. Но си мисля, че в случая няма как да изпуснат Неман Гродно. Гостите са един от неизвестните отбори, докато Динамо Минск е един от грандовете в белоруския футбол. Така допуснаха някои изненади в първенството, някои загуби, някои хиксове с оглед на участието им в Лига Европа, но поне според мен тук ще се върнат вече на победния път и ще успеят да вземат този двубой, защото имат битка за Лига Европа. И завършваме, уважаеми гости и специалисти, с твърдите ви прогнози за мачовете в неделя. Ето ги и тях, уважаеми зрители, на рубриката Букмейкър. Твърдите мачове според Велислав Вуцов и Кирил Памуклийски. Бърнли, Манчестър Юнайтед. За мен лично този матч си е рисков. Като имаме преди серията аз, на... Ви сега, първото нещо, Бърнли играха много тежък матч с Олимпиакос. Аз го гледах, фалиха се много сериозно в четвъртък. Независимо, че не победиха, матчът беше изключително тежък и точното си беше една сериозна война. Не им достигна качеството на Бърнли да победат. Видяхме и Жозе Мауриньо да ги разузнава. Другото нещо, Манчестър Юнайтед са две загуби. Вече няма на къде. Аз най-мраза в футбол да кажа, че някой трябва да бие на всяка цена. Това на всяка цена го няма, но въпреки всичко Манчестър Юнайтед е голям клуб. Тръгнал е в голяма посока и мисля, че деня, утрешния ден е такъв, че той трябва да победи и трябва да стъпи наново на този път на победата и на пътя на това високо класиране. И на пътя на оцеляването на Жозе Мауриньо на Олд Трафорд. Не само неговото, целият отбор трябва да оцени. Дадоха се много пари, направи се много сериозна селекция. Не за да се бори отбора да е 8-12, а да се бори поне в призовата тройка да бъде. Завършваме и с твърдия матч на Кирил Памуклийски, Олимпиакос, Пас Янина. Този матч малко е вързан с този на Вили, тъй като точно Олимпиакос отстрани Бърнли в турнира Лига Европа. Един от грандовете в гръцкия футбол. Миналата година не успя да стане шампион, така че тази година съм сигурен, че единствената цел на Олимпиакос е шампиони. Стартираха с победа първенството, първия кръг, макар и минимална като домакин на Левадиакос. Пасини нападна от шампиона АЕК и си мисля, че Олимпиакос ще продължи с победния път, а Янина с загубите. Благодаря на Велислав Уцов и Кирил Памуклийски. Това беше съботното издание на рубриката Букмейкър. Ще се видим отново в понеделник. 4 седмици.bg. Българският сайт за спортни залози от Национална лотария.